Вече на всички разцъкваме втори епизод Майнкрафт и днес... О, то тъмно станало. Не знаех. Там се разхожда един клипър. Сега ще си говорим за нещо, което трябва да ви кажа. До кой епизод трябва да правя клип? От... Трябва да запуша вратата, защото могат да разбият. Да набера камък. Така. Ще направим проход нагоре. Но сега ще запуша, защото... Сега ще се бием. Ла. Вы! Тева. Скоро време няма да се борим. О, Yes, кол! Ами нямам сега да рога пак. Motherfuck. Хия! Мале, пада ми батерията. Сега ще клипа.
Май, тук се стоим само вкъщи. Така, да си направим за, нали. Айде, все пак тъмно стана. Ужас. Малито скелет. Така, момчета, това ще бъде краят на този епизод. И мисля да създавам първи, втори, трети, четвърти, пети, шести. Ами докато не реша до кога ще бъде сървъра, ще приключа сървъра, ще разцъкваме с други. Ангел Геймс, Даниел, Дани Геймс. Много ще разцъкваме и мисля